Здравейте хора, това е Анди и днес ще ви кажа 20 факта за Италия. Първи факт. Италия притежава най-голям брой обекти на световното наследство на ЮНЕСКО в света, 59 обекта признати към 2025 година. От древни градове като Помпей и Херкуланум до архитектурни шедьоври като катедралата в Милано и историческите центрове на Рим, Флоренция и Венеция. Всеки обект разказва история, простираща се на хилядолетия. Тези места не само пазят културно и архитектурно наследство, но и привличат милиони туристи, правейки Италия една от най-посещаваните страни в света. Втори факт. Рим е била столицата на една от най-влиятелните цивилизации в историята – Римската империя. В разгара си Римската империя обхващала почти цяла Европа, Северна Америка и части от Азия. Законите, архитектурата, езикът, латинския, дори и управленските модели, създадени тогава, оказват влияние върху западната цивилизация и до днес. Колизеумът, построен през I век, все още стои в центъра на Рим като символ на тази могъща епоха. Трети факт. Италианската кухня е изключително разнообразна и силно регионализирана. Докато светът познава ястия като пица и спагети, в Италия те се приготвят по напълно различни начини в зависимост от региона. Например, в Неапол ще намерите пица с пухкаво тесто и много доматен сос, докато в северната част на страната ястията са по-мазни и често включват сметана, масло и сирена. В Сицилия, поради арабското и нормандското влияние, има съвсем различен кулинарен облик, включващ сушени плодове, ядки и екзотични подправки. Четвърти факт. Италианският език има много диалекти, някои от които са толкова различни, че звучат като отделни езици. Въпреки че стандартният италиански се основава на тосканския диалект, най-вече благодарение на писатели като Данте Алигиери, в различни региони се говорят местни диалекти като неаполитански, венециански, сицилиански и сардински. Те често имат уникална граматика, произношение и дори цели речникови групи, различни от стандартния италиански. Пети факт. Операта има своето начало в Италия и продължава да бъде една от най-почитаните форми на изкуството в страната. Операта възниква във Флоренция в края на 16 век като опит да се възроди античната гръцка трагедия. Композитори като Джузепе Верди и Джакомо Пучини издигат жанра до върховни художествени висоти. Италианската опера е не само форма на забавление, но и национална гордост, особено в градове като Милано, където се намира световно известната опера Ла Скала. Шести факт. Италия е родина на Ренесанса, епоха, която промени из основи изкуството, науката и мисленето в Европа. Ренесансът, започнал във Флоренция през 14 век, довежда до възраждане на интереса към класическата философия, изкуство и наука. Леонардо да Винчи, Микеланджело, Рафаел и Галилео Галилей са само част от италианските гении, чиито открития и творби променят света завинаги. Седми факт. Италия е изключително географски разнообразна страна от снежните върхове на Алпите до вулканичните острови на юг. В северната част се намират Алпите и Доломитите, които предлагат световно известни ски курорти и драматични пейзажи. Централната част на страната е хълмиста и дом на известни винени региони като Тоскана и Умбрия. Югът е вулканично активен, с действащи вулкани като Везувий и Етна, които са едни от най-активните в Европа. Осми факт. В Италия има над 25 000 замъци, кули и укрепления, повече от почти всяка друга страна в Европа. Тези структури са свидетелства за бурното средновековно минало на Италия, когато тя е била раздробена на множество малки държави, княжества и републики. Много от тези замъци са реставрирани и отворени за посещения или превърнати в хотели, а някои все още обитавани. Девети факт. Италия е глобален моден лидер, дом на някои от най-престижните модни къщи.
Милано се счита за една от четирите световни столици на модата, наред с Париж, Лондон и Ню Йорк. Италиански марки като Гучи, Прада, Версаче, Армани и Долче Габана са символи на елегантност, качество и лукс по целия свят. Десети факт: Веспата, иконичният италиански скутер, се е превърнала в културен символ на италианския стил. Проектирана след Втората световна война като достъпен и практичен начин за придвижване, Веспа бързо се превръща в символ на свобода, младост и градски живот. Днес тя става не само средство за транспорт, но и модна и културна икона. 11 факт: Италия е една от най-успешните футболни нации в историята на световните първенства. Италианският национален отбор е известен като Сквадра Адзура, е печелил световното първенство 4 пъти – през 1934, 1938, 1982 и 2006 година. Това ги поставя сред елита на световния футбол, наред с Бразилия и Германия. Победата през 2006 година идва след епичен финал срещу Франция, спечелен с дуспи, и е национална гордост, дошла след тежък период за италианския футбол. 12 факт: Серия А, италианската висша футболна лига, е една от най-старите и най-престижни в света. Създадена през 1898 година, Серия А е дом на някои от най-легендарните клубове в световния футбол, като Ювентус, Милан и Интер. През 80-те и 90-те години тя е считана за най-силното първенство в света, като привлича звезди като Марадона, Зидан, Роналдо феномена, Батистута и много други. 13 факт: ФК Милан е сред най-успешните европейски клубове със 7 титли от Шампионската лига. Това постижение поставя Милан на второ място по спечелени титли в турнира сред Реал Мадрид. Клубът има дълга история, изобилстваща с легендарни играчи като Паоло Малтини, Франко Бареси, Кака, Шевченко и други. Особено славни са годините под ръководството на треньора Ариго Саки в края на 80-те. 14 факт: Ювентус е най-успешният клуб в италианската история по брой национални титли с над 35 скудета. Разположен в Торино, Ювентус е известен със своята дисциплинирана игра, мощна защита и големи легенди като Алесандро Дел Пиеро, Джанлуиджи Буфон и Мишел Платини. Клубът има и богата европейска история, въпреки че има само 2 титли от Шампионската лига. 15 факт: Интер Милан е единственият италиански клуб, който никога не е изпадал от Серия А. Основан през 1908 година, Интер е сред най-уважаваните клубове в Италия. Един от паметните моменти в историята на клуба е сезон 2009-2010, когато под ръководството на Жозе Моуриньо те печелят триумфален требъл – Серия А, Купата на Италия и Шампионската лига в един и същ сезон. 16 факт: Диего Армандо Марадона оставя вечен отпечатък в италианския футбол чрез играта си за Наполи. Аржентинската легенда Марадона е повече от футболист за града Неапол. Той е култов символ. Присъединявайки се към Наполи през 1984 година, Марадона води клуба до първите 2 и дълго време единствени титли в Серия А през 1987 и 1990 година. В града дори има графити, олтари и кръстелни имена в негова чест. 17 факт: Италия е известна с една от най-силните вратарски школи в света. Големи имена като Дино Дзо, Валтер Дзенга, Палиука Буфон и по-новия Джанлуиджи Донарума са световно признати със своята техника, лидерски качества и рефлексия. Буфон държи множество рекорди, включително за най-дълго време без допуснат гол в Серия А. 18 факт: Италианските дербита, особено Дерби де Италия между Ювентус и Интер, са натоварени с исторически и политически заряд.
Дербитата в Италия са не просто спортни събития, те са социални и културни явления. Най-голямото напрежение често се усеща при сблъсъка между север и юг, между елита и народа, между традиция и бунт. Това прави всяка среща не само зрелищна, но и емоционално заредена. 19 факт. Европейската титла през 2021 година бе възраждане за италианския футбол сред срамния провал да се класират за световното през 2018. Под ръководството на Роберто Манчини Италия изигра изключителен турнир, побеждавайки Англия на финала на Уембли след дуспи. Отборът впечатли не само с резултати, но и с нов стил на игра. Динамичен, атакуващ и разнообразен, далеч от стереотипичната Катеначо философия. 20 последен факт. Футболът в Италия е нещо много повече от спорт. Той е семействена традиция, идентичност и често религия. От дядовци, които гледат мачове с внуците си, до жени, които носят фланелки на любимия си отбор, с гордост италианския футбол е емоция, която се предава през поколенията. Дори по време на избори или кризи, темата за футбол остава водеща във всеки разговор. Благодаря, че ми гледахте видеото и ще ви видя следващия път. Чао!